Значи в момента ти не си взяла тук, които сме всички. Страната, която те... Леко, Али. Не сме взяли за повече от около $60. Да, които е толкова. Не, много, те стоят отворени, за да могат да губят пари. А къде вече е супер? Вече е супер ми кой броите. Сядай, аз ще взема, сядай. Къде го дърпаш, бе, Али? Сте го да се върви. Hey, Dr. Veneer, how you doing? Pretty good. Sorry about that. I didn't realize you went to India, actually. I thought you were in town, but something's on the phone.